Семейство Матави от Стражица почиват за трета поредна година в Поморие. Според тях, през есента, родното Черноморие е достъпно дори за българския пенсионер. 168 лева за двама, не за три нощувки. По 56 нощувки. 56 лева. Какво е включено в тях? Закуска и вечеря. Винаги през есента пристигаме тук, идваме така за 4 дена, за 3 дена, за 5 дена, зависи как. Ако е времето топло, седим повече. Семейните хотели по Южното Черноморие очакват пик на резервациите за празничните почивни дни днес и утре. Който не планира, а само очаква хубаво време, той ще дойде на последен момент. За двама варират от 30 лева, като ако има уикенд почивка, 15% е отстъпката, не мога да кажа, но около 25 лева сигурно, даже и по-малко се получава. За четирите почивни дни на ден. Частните квартири под наем са почти празни. Този летен сезон бележи срив на квартирния туризъм. С последни надежди за туристи, бабите хазяйки са свалили цените на нощувките между 7 и 10 лева на легло. За тризвезден хотел стаята на вечер се движи в диапазон между 50 и 80 лева. За още по-луксозните обекти, резервациите са направени доста по-утрано. Типичният петзвезден хотел при цена 160 лева на помещение, т.е. за двама, с включена закуска, мислейки за хората, които ще предпочитат и сме почти пълни. Правиме впечатление, че всеки един от колеги се е подготвил за тези празнични дни, направени са съответните ценови отстъпки, съответните предложения и мисля, че хората избрали да почиват в България за празниците ще останат доволни. Ние имаме какво да покажем и какво да предложим. За новините на TV+, Величка Павлова.